максимален срок се потвърди. Но срок, който е теоретично минимален срок, може да бъде потенциално 1 март. Всичко преди 1 март носи реален риск според министрите, службите и постоянния представител за повишаване на цените на българския пазар и несигурност на доставките. От тази гледна точка ние сме готови да прецизираме